Здравейте, потребители на VBOX 7, аз съм Кридио 2 и сега ще играем Minecraft. Сега, тук до мене е моят приятел. Той се казва България Про. Нали? Казва, нали? Мъкни сега! Така се пише объркаст. И сега тук ще убиваме зомби. Там ми остават още 2 левела да дигна. Кой? 30. Аз съм 28. Кой си? 28. Ти ли? Да. Ай, сега чакаме тук да дойдат някакви букуци. Айде да вземем спаунери за клона. Аз по-нататък взема спаунери за блейзови. От дуня знаеш колко лева се бие? Охо. Аз колко пари имам? Пуза това деца. 909. Пуза това дече изления за мен. Не го бил. Стига де! Сервера затвори. И този прост сервер затвори. Мисля да спирам клипа, защото ме затвори. И аз бях Кридио 2, вие бяхте моите дружки. Айде, чао!